Много важна победа за нас. Сами се поставихме в тежка ситуация, в която трябваше да покажем, че сме отбор, да покажем характер и да излезем от тази неприятна ситуация. Искам да благодаря на господин Георги Тодоров и на Тодор Симов, че така ни вдъхнаха за двата дни, които ни бяха с нас, нуждато спокойствие и увереност, за да направим този матч. Първото по време имахме няколко чисти възможности. Можеше още първото да вкараме и да направим мача по-лесен. Не се случи, но се радвам, че в крайна сметка издехме крайен победител. Ще имате нов треньор. Това може ли по някакъв начин да промени работата ви като отбор и изобщо като мисли? Зависи. Още не се знае кой ще е треньор. Всеки треньор си има различни изисквания. Ние ще се съобразиме с това. Надявам се така да се получат нещата, защото е важно отбора да върви. Как се чувства един професионален футболист след такъв шамар като този бъдат? Точно за това си професионален състезател. Трябва такива моменти да покажеш характер, да стиснеш зъби и да излезеш от ситуацията. Най-лесно да се предадеш, да наведеш глава и... Но не трябва, ние сме левски, не мога да си позволим такова нещо. Трябва да излизаме всеки мач, да се раздаваме, покажем мъжка игра, характер и да радвам феновете. Феновете ви, кога ще ви простят? Как мислиш? Насъбравим се доста. С един матч не мисля, че може да се забрави това, което направихме. Но трябва с постоянство, със себе раздаваме. Те това искат да виждат, че се раздава отбора и мисля, че всичко ще се получи и ще се обратно. Преди господин Роси да си тръгна, успяхте ли си кажете довиждане с него и какво ви каза той преди да тръгне? Не, не се виждали след като разбрахме, че тръгна. Тренирахме сутринта, след това не сме го виждали. Не ви е казал нищо? Не. А липсваше ли някаква комуникацията? Беше ли по-малка от това, че той е италянец? Липсваше ли? Това вече е в историята. Ние гледаме напред. Каквото се е станало, останало.